съм добре и от време на време си висят. Съпусвали ли сте? Не, не сме съм добре. Елате да ви измеря едно кръво. Заповядайте тук на този стол. Благодаря. Някакви други опаквания имате ли? Не, само това към момента. Обичай лекарски преглед, но не съвсем. В кабинета в медицинския пункт на военното формирование в Благоевград подобни прегледи се случват, но един факт е по-различен. В бялата престилка е не просто млада докторка, а жена завършила през минали октомври първия випус за военни лекари в военноморското училище във Варна и веднага след това оглавила медицинската служба в формированието. Реално, по време на нашето обучение, ние предимно бяхме по болниците и не сме били в военно формирование, не сме посещавали медицински пункт, освен във военноморско, където като курсанти също ни преглеждаха там. И когато дойдох тук в Благоевград, осъзнах, че документацията, административната работа е много повече. И за мен беше доста нова материя. Неща, които досега не се бях сблъскала, както аз и моите колеги. В движение не се наложи да се учим, но имахме добра основа, поне според мен, и бързо навлязохме. Тук колегите много ми съдействаха, както когато дойдох и командира. Всички оказваха максимално съдействие. Да, като цяло съм малко изненадана. Не очаквах точно по този начин. Да е ежедневието във военно формирование, но пък за една година мисля, че научих много нови неща и надграждам над знанията си, за което лично аз съм доволна. Випускниците имаха възможност да избират къде да започнат своята кариера. Избираха измежду медицинските пунктове в различни командвания и формирования. И въпреки, че се дипломира като военноморски офицер, младата лекарка посочва формирование на сухопътни войски, част от 3-то бригадно командване. Имах възможност да работя в ВМС, ВВС, СКСО и сухопътни войски. Избрах Благоевград аз. Даже беше доста изненадващо за всички мои приятели, за семейството ми, защото Аз съм от Разград и Благоевград е доста далечна дестинация. Но за мен не беше толкова важно да съм близо до родния си град, а по-важното беше да мога да видя повече неща, като обем за работа и трето бригадно командване. Бях потърсила малко информация, защото ми беше интересно за всички формирования, които ни бяха дадени като места. Ми привлече вниманието, даже бях видяла, че са изпратили контингент на мисия. И за мен беше доста привлекателно, защото още първи курс бях решила, че искам да отида на мисия. Исках да бъда в многонационална среда, да видя как се работи в многонационална среда, особено днешно време, както в световен мащаб ситуацията е променяща се и е важно да знаем как работят нашите колеги. През октомври 2023 година формированието в Благоевград започва подготовка за участие в силите на оперативния резерв на стабилизиращите сили на НАТО в Косово и още с пристигането си в града доктор Ибрям се включва в тази подготовка. Няколко месеца по-късно заминава за участие в първата си задгранична мисия. Там, където всичко е различно и където не знаеш с какво ще се сблъскаш. Когато заминах Косово, края на май месец, може би имах 7 месеца тук вече. В Косово аз нямах работно време. Там нямаме работно време. Там 24/7 аз бях на разположение. И случвало ми се и да ми се обаждат пациенти и в 11 часа вечерта, и в 4 часа сутринта. И аз нямам лукса да им кажа не мога сега или винаги трябва да съм готова, за да им съдействам. И това, което беше по-различно, е, че моя контингент беше под командването на друга база. И там реално
за медицинския пункт, аз бях подчинена на американците. С тях работата е доста по-различна. Те си изискват подробна информация за контингента, за здравословното им състояние. Доста по... усещах как тежестта е на моите рамене, защото там наистина няма как да разчитам на военна болница, за да ги изпратя на прегледи. Там имахме роля 2 в друга база, но роля 2 беше на час и половина, 2 часа разстояние, което е, ако имам голямо е разстоянието. И ако имам спешен пациент, това осложнява нещата допълнително, но пък имахме тренировки за медевак. Всички наши военнослужащи минаха през тази тренировка и за мен тези неща са важни, защото това е животоспасяващо и не се знае в кой момент може да се наложи някой да окаже помощ на техен колега. Вие имате преимуществото, за разлика от вашите колеги, които преди това бяха, с това, че имате добра и сериозна подготовка и по отношение на военното си обучение, по отношение на военно-медицинското си обучение, защото такава ви е специалността. И въпреки всичко, как се подготви за тази мисия? Наложи ли се да си припомняш спешната медицина, травмата, всичко, което си учила като студентка, но може би тук е с приоритет, когато отидеш на такова място? На първия ми работен ден на моето представяне в 3-то бригадно командване, полковник Балтов, тогава той беше командир на 3-то бригадно командване, беше попитал прекия ми началник, полковник Алексеев, за сертификацията дали ще бъда включена. И беше много неочакван за мен. Въпреки че исках да ходя на мисия, не очаквах, че първия ми работен ден така ще започне. И аз тогава заявих, че имам желание. И от този ден аз започнах отново да връщам назад, защото наистина някои неща се забравят. Почнах да си чета отново по вътрешни болести, спешните състояния и да си припомням. Най-хубавото нещо може би беше, че имахме възможността с разрешението на генерал майор Мотовчийски да посещаваме военно-медицинска академия и по този начин да поддържаме нашата практика, защото медицината е ръка да пипне, око да види и ние се нуждаем от практика. И 2 дни седмично, когато имах възможност, нямах някакви учения, които трябва да осигурявам или огневи, аз бях в военно-медицинска академия и там постоянно имахме досег с пациенти, което по един или друг начин ни държи във форма. Помагаше ли ти по време на мисията това, че всъщност беше със свои колеги тук от командването? Защото понякога се случва така, че лекар е от съвсем различно формирование, от съвсем различен вид въоръжена сила дори. Това плюс ли е, когато познаваш хората и като хора, и може би и като здравословно състояние, знаеш какво да очакваш? Абсолютно съм съгласна с това, че когато човек е със свои хора, е съвсем различно. Защото първо, много е важно да има доверие между пациента и лекаря. За времето, което съм била тук, хората малко или много вече ме бяха опознали. И при нас е много важно пациента да не изчаква до последния момент, когато има някакви оплаквания, веднага да дойде да ни го каже. Особено когато когато сме на мисия. Защото там не е място, където може да изчакаме нещата да се усложнят и да станат по-зле. Всеки има задачи, които трябва да изпълнява и моята задача беше да ги върна максимално бързо в строя. Без съзнание, скоро е 7. Има фрактура на крака, отворена фрактура, но когато има травма и на лицето рани. Сатурацията е 96, кръвната е 135 на 79, пулсът 108. Добре, подготвяй го, интегрираш ли го, подготвяй за нахуяци. Мисиите носят нов опит, но могат да предложат и доста екстремни ситуации. Случвало се
три пъти да влезем в двучасова готовност, за да стигнем от мястото, където бяхме локализирани, до друг град, където при евентуална ескалация на напрежението, за да може да съдейства контингента, за да няма размирици и да не се стигне до това, което се е случило миналата година, както пролетта и есента. Като цяло контингента няма хора с здравословни проблеми, сериозни здравословни проблеми. Разбира се, винаги се случва нещо неочаквано, непредвидени ситуации. Имах пациенти с бъбречни кризи, което е напълно нормално. Все пак питейната вода е различна. Може човека просто, пациента просто да не е знаел преди да заминем в Косово, че има някакви проблеми, защото не винаги има симптоми. Но като цяло контингента не се сблъсках с сериозни здравословни проблеми. Имахме леки травми, травматични увреждания, но нищо сериозно. Не ми се наложи да върна пациента в страната и се прибрахме в пълен състав, което за мен беше най-хубавото. Различно ли от организационна гледна точка спрямо това, което виждаш във формированието и това, което се случва в контингента? Там реално аз имах ясно поставени задачи. За какво трябва да следя, за какво трябва да докладвам. Мога да кажа, че отговорността за организацията не беше толкова моя, колкото на ротния командир. Аз бях там, може би, най-вече за да съдействам за здравословното състояние. Но там се следват определени неща. На нас не се нарежда отгоре. Ние бяхме в многонационален, част от многонационален батальон и командването ни беше гръцко. И спрямо нарежданията на командира на батальон, ние си изпълнявахме задачите. Отделно и за медицинската част с гръцкия контингент си имаха също доктор. С нея също доста опит обменихме, доста информация. Имаше случай, когато в тяхната база, ние бяхме разположени в различни бази, тяхната база имаше бум на Ешерихия коли в питейната вода. И тя беше първият човек, който на мен ми се обади, за да ми каже, защото ние имахме 7 души в тяхната база. Съответно, аз успях да предупредя нашите хора. Реално има съдействие. И все пак човек трябва да е подготвен на всичко. Като част от работата на войсковия лекар са не само профилактичните прегледи на военнослужащите, консултации при различни здравословни оплаквания, вакцинационните кампании, но и медицинското осигуряване на занятия и учения. На първото ми осигуряване, ако трябва да съм честна, бях изненадана. Не знаех, всичко ми беше ново и непознато. Не знаех, не познавах полигона. Още не си познавах началниците, не познавах никой от формированието почти. И беше много стресиращо за мене. И отделно като видях как протичат занятията и мученията, малко стресиращо беше. И първият ми въпрос беше: Боже, ако се случи нещо, какво ще направя? Но с времето човек изтръпва. И точно, може би, факта, че осигурявам такъв голям обем от учения, е стимула, който имам да се развивам, да продължавам да чета и всеки ден да надграждам над знанията си. Защото ние трябва, като военни лекари, ние трябва да сме подготвени. Ние трябва да може да реагираме във всяка една ситуация. И не трябва да позволяваме да се поддаваме на емоциите, на страха. Реално в такава ситуация не мисля, че човек много ще има възможност да помисли дали го е страх или не. Ще действа интуитивно и с инстинктите си за оцеляване и както съзнанията, които има. И
за мен затова е много важно да съм подготвила. И понеже лекарят се учи цял живот, доктор Ибрям записва втора магистратура – здравен менеджмент. Успоредно с това върви и военно-медицинската и специализация. Планиране съм избрала, военно-медицинско планиране. Трети курс бях решила, че точно тази специалност ми допада най-много, защото ние може би от втори курс знаехме, че ще имаме възможност за военно-медицинска специалност. И аз вече бях прегледала всички специалности. И военно-медицинското планиране може би е специалността, която обхваща всички останали. Включва и превентивната медицина, включва и част от авиационната медицина. Не толкова подробно със сигурност, но и имаме и в конспекта теми като авиомедицинска евакуация, най-важните стъпки. Лично според мен тази специалност ще ми даде най-много от всички останали. Сега от позиция на времето, макар че е минала само една година откакто завърши, но пък 7 години откакто реши да учиш тази специализация в училището в Варна, този избор, как го оценяваш? Да не отидеш просто да учиш медицина, а да учиш военна медицина. От малка знаех, че искам да стана лекар. Нали, като питат малко дете какво искаш да станеш, винаги съм отговаряла лекар. Годината, в която кандидатствах, видях специалност, военен лекар, нещо ново. И се бях замислила доста, защото нямаше почти никаква информация. В крайна сметка казах си, защо не. Аз искам медицина, но това ми дава вълнението от нещо ново. Две сложни професии да ги комбинирам. Може би точно това ми хареса. Просто реших да кандидатствам за военен лекар и ме приеха. И все пак не бях много сигурна, защото не знаех как. Никой не знаеше. Даже и в Военноморско не можеха да ни кажат как ще ни протече нашето обучение, защото ние бяхме първия випуск. И все пак реших. Реших, че това е моето, защото имам избор. По-голям избор. Не е като лекар само да съм в болница. А така можех и да обикалям по света. Отделно и моите родители винаги са ме подкрепяли. И като им го казах, че усещам, че това е моето. Там ми е място и те тогава, както винаги, ми казаха, живота е твой. Ние сме за тебе. Същото стана и когато им казах за мисията в Косово. Принципно родителите, нали, са по-скептично настроени или може да не искат да пускат децата си, докато моите родители винаги са ме подкрепили и ми казаха, ако мислиш, че това ще ти допринесе нещо с нещо и ти ще се чувстваш добре, отивай. И това е много хубаво семейството на човека да го подкрепя във всеки един момент, във всеки един избор. За Благоевград също бяха много изненадани. Но и тогава не ме спряха. Казаха ми, щом така се решила, давай. Година след дипломирането на випуска все по-осъзнати са ползите от обучението в Военноморското училище. Военното училище сплотява. Особено тези първите 40 дни, където всички сме на по 18-19 години и попаднахме в тогава всички попаднахме в нова среда. Всички излязохме от зоните си на комфорт. Беше нещо съвсем неочаквано за нас, защото допреди няколко дни сме си излизали свободно навън, а в следващия момент имахме даже и час за лягане от бой. Трябваше да ставаме рано от цял ден, имахме строева подготовка и научахме съвсем нови неща. И ние още тогава, може би, посяхме семената на приятелства, които ще си останат до живот. И до ден днешен си помагаме, когато аз, примерно, се
затрудня с нещо, чисто административно. И знам, че винаги мога да се обърна към някой от тях. И ако имат информация, винаги ще ми съдействат. И ние сме го казали и на по-малките от нас, че винаги може да се обръщат към нас. Защото при нас беше малко сложно. Ние нямаше към кой да се обръщаме, но те поне имат. И ние винаги сме отворени към тях, за да им помогнем с каквото можем. Защото не е лесно. И работата в формированията е нещо ново за нас, след като завършим. Не сме имали пряк достъп с военни формирования и от нас изведнъж се очаква да знаем всичко. И става доста трудно. Бавно се случват нещата. Няма как за два дни човек да научи всичко, което трябва като задължения, да научи всички мероприятия за самото формирование. Но човек, ако има желание, ако го приема като възможност да надгражда и да се развива, лесно се получават нещата. Бавно, но с желание всичко е възможно. Пили ли сте кафе или нещо? Да, пил съм едно кафе. Това на 75-те. Леко ви е паднало кръвното. Вие казахте, че не сте закусвали. Точно така. Хубаво е сега да хапнете нещо и задължително нещо сладичко. Добре. Ако след един час не се чувствате добре, пак заповядайте в медицинския пункт и ще ви прегледаме отново. И ако трябва, ще ви освободим за днес от работа. Разбрах. Много ви благодаря, доктор. Хубав ден. И на вас. А в бъдеще след придобиване на военно-медицинска специалност идва и изборът на тясната клинична специализация. За мен формированията са място, където ние може да се развием като офицери. Работата е много по-различна, отколкото в болницата и все пак ние сме военни лекари. И трябва и да развиваме и тази част от нашата професия. И за мен формированието е място, където аз се развивам като офицер. Вече когато напредне времето, разбира се и аз като всеки един лекар или повечето лекари, бих искала да взема клинична специалност. Какво? Насочила съм се към акушерство и гинекология. В военна болница имаме клиника по онкогинекология. И ако ми се отдаде възможност, това искам да специализирам. Преди време се бях насочила към кардиологията, но след четвърти курс малко се промениха нещата. Особено с стажа ни в майчин дом, защото шести курс държавния ни стаж беше в майчин дом. Акушерството и гинекологията винаги са ми привличали вниманието като специалност ми е много интересна, защото включва и хирургия, и неинвазивна част. И е много близка до коремната хирургия. Ще видим. Времето ще покаже. Просто след пети курс се насочих към акушерство и гинекология. Ако нещата се развият както се надявам, ако всичко върви по план, това е желанието ми. Ако не, ще се ориентирам по специалностите, които ще ни бъдат отпуснати. Защото все пак има специалности, които са с приоритет спрямо другите. До тогава задачите в медицинския пункт следват една след друга. Планиране и организация, осигуряване на занятия и нов поглед към Косово. За сега всички военнослужащи, заявени за участие, са вакцинирани, а скоро предстои нова сертификация. Дали доктор Джансел Ибрям през следващата година ще бъде отново лекар на българският контингент, времето ще покаже.